Учебен център Скоростно учене представя разликата между сегашно просто време, Present Simple Tense, и сегашно продължително време, Present Continuous Tense. В това видео ще разгледаме как двете времена формират съобщителни, въпросителни и отрицателни изречения и ще ги съпоставим по употреба. В края на видеото може да направите и кратък тест, за да проверите дали сте усвоили разликите. Но имайте предвид, че всички особености на времената са разгледани в отделни видеа, посветени само на тях. За да ги изгледате, кликнете на линковете, публикувани под това видео. Започваме с образуване на съобщителни изречения. В сегашно просто време те се образуват последния начин. I play, you dance, he drinks, she sings, it walks. We write, you read, they eat. Както забелязвате, тук глагола е в основната си форма. Като при трето лице единствено число he, she и it, трябва да добавите окончание s и това е всичко, което трябва да запомните за формулата на това време. При сегашно продължително време формулата е следната. I am playing, you are dancing, he is drinking, she is singing, it is walking, we are writing, you are reading, they are eating. Тук ви е необходим глагола to be, спрегнат със съответното лице и число. Или простичко казано, am, are или is след местоимението, както и да добавите окончание ing, in, на края на глагола. Образуване на отрицателни изречения. При сегашно просто време е необходимо да добавите don't или doesn't за he, she, it. I don't play, you don't dance, he doesn't drink. Като обърнете внимание, че когато добавите doesn't, окончание s на глагола пада. She doesn't sing. При сегашно продължително време е необходимо отново да спрегнете глагола to be, am, are, is, добавяме отрицателната частичка not и ing на глагола. I am not playing, you are not dancing, he is not drinking. Може да съкратите is not на isn't, she isn't singing и are not на aren't, we aren't writing. При образуване на въпросителни изречения за сегашно просто време ви е необходимо do или does. Do I play? Do you dance? Does he drink? Does she sing? При сегашно продължително време трябва да размените местата на глагола to be с местоимението. Am I playing? Are you dancing? Is he drinking? Разлики в употребата на двете времена. Разликите са общо 6, но най-основната, която трябва да запомните е, че със сегашно просто време, Present Simple Tense, говорим за действия, които извършваме обичайно и рутинно, докато със сегашно продължително време, Present Continuous Tense, говорим за действия, които се случват в момента. Теоретично, повечето хора разбират тази разлика, но после се объркват при прилагането й, защото в български език няма продължителни времена и няма аналог, с който да се съпостави. В български език имаме само сегашно време. Изречението аз ям ябълки е в сегашно време, като се налага да доуточним аз ям ябълки по принцип и съответно аз ям ябълки в момента. На английски това уточнение е ненужно, защото се подразбира от времето, което сте използвали. Аз ям ябълки по принцип е равно на сегашно просто време на английски език или I eat apples. Аз ям ябълки в момента е в сегашно продължително време. I'm eating apples. Втора разлика. Сегашно просто време, Present Simple Tense, използваме за неща, които са винаги вярни. Например, water boils at 100 degrees. Водата завира при 100 градуса. Докато сегашно продължително време се използва за неща, които се случват в момента на говорене, което вече и уточнихме. The water is boiling now, so you can put in the pasta. Водата ври сега, така че можеш да слагаш пастата. Трета разлика. Сегашно просто време използваме за перманентни или почти перманентни състояния.
такива, които са факт от поне няколко години. Julie lives in London. Джули живее в Лондон означава, че това е нейното перманентно местоживеене. Докато с сегашно продължително present continuous tense говорим за временни състояния. Julie is living in Paris for a few months, but she usually lives in London. Джули живее в Париж за няколко месеца, но обичайно тя живее в Лондон. Употребата тук на сегашно продължително време показва, че Париж не е нейното перманентно местоживеене. Сегашно продължително време използваме и за ситуации, които се променят бавно. Например, I'm getting better and better at speaking English. Аз ставам все по-добър и по-добър в говоренето на английски. Четвърта разлика. Сегашно просто използваме за навици или неща, които правим регулярно. Например, I drink coffee every morning. Аз пия кафе всяка сутрин. Докато сегашно продължително време използваме за нови навици или временни такива. Например, I'm drinking too much coffee these days because I'm so busy at work. Аз пия твърде много кафе тези дни, защото съм много зает на работа. Обърнете внимание, че сегашно продължително време използваме и за дразнещи перманентни навици. Обичайно с наречието за честота always. My flatmate is always leaving the kitchen in a mess. Моят съквартирант винаги оставя бъркотия в кухнята. Пета разлика. Сегашно просто време може да се използва и за бъдещи събития, но когато описваме график на превозни средства. Например, My plane leaves at 8 tonight. Моят самолет тръгва в 8 часа тази вечер. Докато сегашно продължително време използваме, когато говорим за сигурни бъдещи планове. I'm meeting John after class today. Ще се срещна с Джон след урока днес. С това изречение показва моето сигурно намерение. Шеста разлика. Сегашно просто време използваме, за да обясним какво се разказва в книги, пиеси и филми. At the end of the book, the detective catches the killer. В края на книгата детектива хваща убиеца. Докато сегашно продължително време използваме, за да разказваме истории от снимки или картини. Защото се приема, че хората и предметите на снимките или картините са застинали в мига, в момента. In this photo, my mother is walking beside a lake. На тази снимка майка ми върви до езерото. Ключови думи, които се използват с двете времена. С сегашно просто време това са думи, които подсказват, че действието се извършва по принцип, регулярно. Например, always. I always read before I go to bed. Often. Her sister often comes shopping with us. Frequently. Sometimes. Occasionally. Rarely. Hardly ever. Never. И логично, със сегашно продължително време се използват думи, които подсказват, че действието се извършва в момента или около момента на говорене. At the moment. I'm watching TV at the moment. These days. Paul's living in Cardiff these days. Now. Nowadays. И други. Направете кратък тест, за да проверите дали сте усвоили разликите. Anne, dirty dishes in the sink. I can't stand that. Anne is always leaving dirty dishes in the sink. I can't stand that. I, from Japan. I'm Japanese. I come from Japan. I'm Japanese. Our company, Plastic Goods. Our company produces plastic goods. I to you. Look at me. I'm talking to you. Look at me. The economy again this year. The economy is growing again this year. They, a house next to mine. The workers are over there. They are building a house next to mine. The workers are over there. За допълнителни упражнения и граматически обяснения посетете нашия сайт Скоростно учене. Ще намерите линк и допълнителна информация под това видео. Учебен център Скоростно учене предлага индивидуални,
онлайн уроци по английски език за възрастни и деца. Ще учите с видеовръзка с преподавател, като обучението не се различава от присъственото, но се случва от комфорта на вашия дом. Основен фокус на нашите обучения е граматически правилната комуникация на английски език. Може сами да определяте удобния за вас график. Учете с нас леко, приятно и като на игра. Допълнителна информация ще откриете под това видео. Благодарим ви, че учите с нас!